Здравейте, аз съм Васко от Открио. Прочето, което ще направим с Стринкс, е едно супер любимо, което с нашата банда до момента, поне доколкото имам спомен, сме свирили на живо. Радвам се, че имаме възможност да го направим заедно с тях. С Стринкс се познавам от доста време и винаги е приятно да работим заедно, така че enjoy!